Благодаря на всички наши съратници, които в тази кампания, изключително тежка, кална, мръсна кампания, пълна с купуване на гласове, пълна с поръчков социологически материал, който изобщо не отговаря на реалната фактология и на реалните нагласи, участваха, бяха се сменяли рамо до рамо, почти денонощно. Искам да благодаря на тези млади хора тук, които лепяха плакати, които раздаваха флаери, които лепяха стикери, които прозвъняваха комисиите. Нашата кампания, може би, от всички парламентарно представени партии, от всички партии над чертата е най-евтината кампания. Нашата кампания за цялата община Русе няма и 10 000 лева, които са разходвани. Но труда, ентусиазма, който беше вложен, са безценни и те ще бъдат реализирани чрез вота, който ще бъде даден за нас. Аз имам очаквания да успеем да пробием статуквото, което задушава нашия град през последните десетилетия, да се борим за едно ново национално българско възраждане, което да започне именно от града на екогласност, в който град бяха първите протести, с които беше съборена тоталитарната система, града на първите неща, града на първата железница, както сме казвали ние един път, на първото кино, на първата печатница, на първия градоустройствен план. Нашия път няма да приключи с тези избори. Има една поговорка, която казва, че най-дългият път започва с първата крачка. Първите крачки вече са направени и ще продължим нататък.